взимаме сумите ваши, разтичаме струните гласни, защото сме твърде опасни. Като влечуките хапаме другите, защото не сме тревопасни. Тук сме готини хора, ще те пребием по братски. Скоро зацепиме тегави типове, докато гледаме да ни бивате само целели от редките видове, защото си вземате сега какви шитове, леко забиваме тупаници като в ММА. Живота ни е далеч от романа Хемингуей. Влизам лад Мерин Джей, тази си четири се определям. Хепап шит еврей, ще взема ръте със стрелям. Не дай да ми викаш хей, че не ма ръте на мер. Знай се, бате, глей, дори лелките ти се смеят. Пънчовете ми са като на роки, защото връчат забиле посоки. Нямате как да прескочите летвите ни жестоко високи. Represent 5 o'clock, респект е за секта. Като боята на грок, ще ти не сакате по обекта.